Човекът не е самотен остров. Всяка книга, която е прочел, е цял един свят. Книгата, книжарничката на острова, отправя погледите към любовта към книгите. И тази към цялото човечество в неговото несъвършенно съвършенство. AJ е сприхъв собственик на книжарница, който се изолирал от хората на острова, в който живее. И дори книгите вече не му носят радост, защото те са поредното доказателство колко бързо се променя светът към по-лошо. AJ обаче има причина да бъде такъв, поради куп неочаквани и лоши събития в неговия живот. Жена му загива при катастрофа. Книжарницата му очита най-низките продажби от години, а най-ценното му притежание, рядко издание на Едгар Алън По, е откраднато. Но сега съдбата ще му поднесе изключително ценен подарък, който ще даде възможност на AJ да пренапише отново живота си и да погледне на света с нови очи. Книжарничката на острова е бестселър на Нью Йорк Таймс, който напомня за способността на всеки човек да обича и да бъде обичан, и за нещата, които ни спасяват от самотата.